И каза Господ на Моисея: Издялай си две каменни плочи, като първите, и възлез при мене на планината. И аз ще напиша върху тия плочи думите, каквито бяха върху първите плочи, които ти струши. И бъди готов за утре, и качи се утре на планина Синай, и застани пред мене там, навръх планината. Ала никой да не влиза с тебе, и никой да се не вестява по цялата планина. Дори добитък, дребен и едър, не бива да пасе близо до тая планина. Тогава Моисей издяла две каменни плочи като първите, стана сутринта рано и възлезе на Синай планина, както му заповяда Господ, и взе в ръцете си две каменни плочи. И слезе Господ в облак и се спря там, близо до него, и провъзгласи името на Йехова. И премина Господ пред лицето му и каза: Господ, Господ, Бог, човеколюбиви и милосърдни, дълготърпеливи, многомилостиви и истинни, който пази правдата и показва милост в хиляди поколения, който прощава вина, престъпление и грях, ала не оставя без наказание, който за вината на бащите наказва децата и децата на децата до трета и четвърта рода. Моисей веднага падна на земята и се поклони Богу и каза: Ако съм придобил благоволение в очите ти, Господи, нека дойде Господ между нас, защото той народ е твърдоглав. Прости беззаконията ни и греховете ни и направи нас Твое наследие. Отговори Господ на Моисея: Ето, аз сключвам завет, пред целият ти народ ще направя чудеса, каквито не са станали по цялата земя и у никой народ. И ще види целият народ, между който се намираш ти, делото Господне, защото страшно ще бъде онова, което аз ще сторя за тебе. Пази това, що ти заповядвам сега. Ето, аз изпъждам от лицето ти аморейци, хананейци, хатейци, ферезейци, евейци, гергесейци и евусейци. Внимавай да не влизаш в съюз с жителите на земята, в която ще идеш, за да не станат те примка посред вас. Жертвениците им съборете, идолите им струшете, свещените им да прави и сечете, и изваянията на боговете им в огън изгорете. Защото не бива да се покланеш на други бог, освен на Господа Бога, понеже името му е Ревнивец. Той е Бог Ревнивец. Не влизай в съюз с жителите на оная земя, та кога те блудствуват подир боговете си и принасят жертви на боговете си, да не поканят и тебе и да не вкусиш от жертвите им. И не взимай от дъщерите им жени за синовете си, и дъщерите си не давай за жени на синовете им, да не би дъщерите им, като блудствуват подир боговете си, да вкарат и синовете ти в блудство подир боговете им. Не си прави излеяни богове. Пази празника без квасници. Седем дена да ядеш, както съм ти заповядал, безквасен хляб в определеното време на месец Авив, защото в месец Авив излезе ти от Египет. Всичко, що разтваря отроба, е мое, както и всяко мъжко от целия ти добитък, от говеда и овци, що разтваря отроба. А първородното от ослите заменявай с агне. Ако ли го не замениш, откупи го. Всички първородни от синовете ти откупвай, да не се явят пред лицето ми с празни ръце. Шест дни работи, а в седмия ден си почивай. Почивай си и през време на сеитба и жетва. Празнувай празника на седмиците, празника на първите плодове от пшеничната жетва и празника на беридбата в края на годината. Три пъти на година всичкият ти мъжки пол да се явява пред лицето на Йехова, Господа Бога Израилев, защото аз
ще разгоня народите от лицето ти и ще разширя границите ти и никой няма да пожелае земята ти, ако се явяваш пред лицето на Господа, твоя Бог, три пъти на година. Кръвта от жертвата ми върху квасник не изливай и жертвата на празник Пасха да не пренощува до сутринта. Най-първите плодове от земята си пренасяй в дома на Господа, твоя Бог. Не вари яре в майченото му мляко. Каза още Господ на Моисея: напиши си тия думи, защото с тия думи аз сключвам завет с тебе и с Израиля. И престоя там Моисей при Господа 40 дни и 40 нощи, без да яде хляб и без да пие вода. И написа Моисей върху плочите думите на завета, 10 заповеди. Когато Моисей се връщаше от планина Синай и държеше в ръце двете плочи на откровението, слизайки от планината, Моисей не знаеше, че лицето му изпущаше заре, понеже Бог бе говорил с него. Аарон и всички Израилеви синове видяха Моисея и ето лицето му светеше и те се бояха да се приближат до него. Тогава Моисей ги повика и дойдоха при него Аарон и всички началници на народа. И Моисей говори с тях. След това се приближиха до него всички Израилеви синове, и той им предаде всичко, що му бе говорил Господ на Синай планина. И когато Моисей престана да говори с тях, турна на лицето си покривало, а колчем Моисей влезе при лицето на Господа да говори с него, снимаше покривалото, докато излезеше. А като излезеше, разказваше пред Израилевите синове всичко, що бе заповядано, нема от Господа. И видяха Израилевите синове, че Моисеевото лице свети, и Моисей пак туреше покривалото на лицето си, докато влезеше да говори с Бога.